Троицо
et in ossos noio, in eras del noio. Който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и възлезе на небесата и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящи, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците. В една свята, съборна и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Станем Боже! Amen.
Весья, Боже наш, и молим Тися, Боже наш, и молим Тися, Боже наш. Достойно есть Якову истинно блажити Богородицу присно блаженно. Отче наш, иже си на небесех, да святиться имя Твое, да прийде царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги нашия, яко же и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение.